Пристигна първата доставка на американското ядрено гориво в АЕЦ Козлодуй от Уестингхаус. В посрещането се включиха премиера Димитър Главчев и министърът на енергетиката Димитър Малинов. Да ги чуем. Години назад, но реалните стъпки бяха предприети още през 2019 година. Това представлява един ключов етап и от нашето двустранно стратегическо партньорство в областта на ядрената енергетика с нашите партньори от САЩ. И имаме вече реална диверсификация за ядреното гориво за пети блок с Уестингхаус, както добре знаете и подписания договор с Фраматом за диверсификация горивото за шести блок. Това, което очакваме... Обичате, как върви подготовката за изборите? Прощавайте. И има ли натиск политически върху вашите действия? Само да завърша темата, която министъра сподели с вас. Аз имам спомен от 2009-2010 година, че участвах в разговори с Уестингхаус, така че не случайно съм тук днес. Повод на вашия въпрос, подготовката върви много добре. Какво имате предвид политически натиск? Евентуалната смяна, която се подготвяше на външен министър, тя не се случи. Аз казах, че няма да има смяна. Няма да има смяна на външен министър. Вчера водихме разговора с президента Радев и аз му предложих аз да поема външно министерство. Това може би е новина за вас. Изчакваме как ще се развият събитията. Ако издаде указ да поема външно министерство, аз ще нося политическа отговорност и за външно министерство. В сегашния състав с министър Димитров цялата политическа отговорност се поема президента Радев. Продължаваме промяната и демократичните на България казаха, че служебното правителство е на президента, ГЕРБ и ДПС. Така ли е според вас? Няма да коментирам изказвания на политически партии. Мисля, че достатъчно ви ясно си изразих какво съм предложил на президента. Очаквам действия от негова страна. Вие ли ще организирате изборите в чужбина, ако поемете поста и на външен министър? Аз така или иначе върху мен е цялата отговорност за организация на изборите. Дали ще е в чужбина, дали ще е в България, важното е да имаме честни избори. И аз се стрема точно към това, тъй като това е основната задача на служебното правителство. Кога очаквате да ви отговори на тази ваша оферта? Сега вече всички очакваме. Това означава ли, че и в момента нямате доверие на външния министър Стефан Димитров? Той каза, че комуникацията вече е започнала. Имаме комуникация, но старите хора имат една приказка. Доверието е като душата. Веднъж напуснали, няма връщане. Така ще ви отговоря на този въпрос. Благодаря ви. Господин министър, кога ще бъде лицензирано горивото за ползване? Премиерът Главчев от АЕЦ Козлодуй.